Вие сте с новините на ТВН в понеделник, 4 януари. Аз съм Ана Ковачева. Снегът пак ни изненада. Този път през януари. Започна пререгистрацията на земеделските стопани. За кръводаряването или за спасяването на човешки живот. По стара българска традиция, снегът в Русе пак ни изненада. След 24 часа снеговалеж и 10-15 см снежна покривка в града настъпи хаос. Вижте репортаж на колегите Павел Братоев и Пламен Андреев. След многобройни сигнали за хлъзгави и опасни за шофиране улици, обиколихме града и без усилия установихме, че има много неопесъчени участъци. За информация за пътните обстоятелства и недоволството на шофьорите потърсихме хората, които ръководят фирмите, ангажирани с поддръжката на пътните артерии. Те не пожелаха да застанат пред камерата ни, но се похвалиха, че са работили цяла нощ и са изразходвали повече от 4 тона сол за почистване на снега. Намираме се пред една от снегопочистващите фирми, но за съжаление ни отказаха коментар. Намираме се пред друга от снегопочистващите фирми, но за съжаление и те отказаха коментар. По темата сняг, лед, сол, машини и улици потърсихме мнението на хората, които са участници в движението. Бих казал, че тия чистени има някакви опити, само главните артерии, за локалите няма говорим. Хвърляно е, разтопило се, дед колица го разтопили и тъй се останало. Е, варете, вижте кръговото, самото кръго на какво положение. Влезте кръговото да го видите. Е, като на гарата същата работа. Не сме доволни. Може своевременно и малко по-отраничко да се вземат мерки. С нощи бяха в много лошо състояние. И понеже държим на обективната информация, потърсихме гледната точка на община Русе към ситуацията на нейна територия. Пътната настилка се чисти основно по два начина. Един е чрез разриване и втория е чрез третиране. В случая натриев хлорид сол, обогатен с айсбигон. Тъй като снегът е доста малък, основното беше хвърлянето именно на инертните материали на тази сол. Като тази сол се хвърля с машини и там, където машините имат възможност да влизат, такава сол е хвърлена по уличната мрежа. Ефекта от солта се вижда най-добре, когато започне интензивен трафик. Именно главните улични мрежи в момента виждате, много от тях вече са на асфалт, именно благодарение на това, че трафика разнася този сол и много по-бързо е нейния ефект. След изчерпателния отговор на господин Димитров направихме лек експеримент със собствена сол по заледено заснежена настилка. Резултатът беше повече от удовлетворителен. Очевидно всичко опира до солта. Но дали става дума за количеството или за качеството, това е работа на специалистите. Ние сме граждани, които си плащаме данъците. Вчера пътят Русе-Бяла бе изцяло затворен за тежкотоварни автомобили над 12 тона. Това ограничение беше свалено около 10 часа тази сутрин. Забраната за движение на тежкотоварни автомобили имаше за цел да се улесни снегопочистването по натовареният междуградски маршрут. В 21 часа на 3 януари тировете изчакваха на изходната артерия за София. Движението беше спряно от 20 до 24 часа. Пътувам от Румъния за Гърция, казаха ми да изчакам до 21 часа. Допълнителни затруднения създаде обстоятелството, че близо до Бяла имаше аварирали два тежкотоварни автомобила. Оказа се, че много от шофьорите на тирове не са достатъчно информирани за ситуацията и наложените ограничения. Въпреки че страницата на Агенцията за пътна инфраструктура информацията беше публикувана в 19.30 часа, а медиите я потвърдиха час по-късно. От проверката ни днес стана ясно, че 12 снегопочистващи машини са в готовност за реакция при усложняване на ситуацията. 52 училища в страната днес, 4 януари, учебният процес е преустановен. Основна причина е влошената пътна обстановка, съобщават от Министерство на образованието. Отнес в офисите на НАП се приемат данъчни декларации, както и други искания и заявления. Документите обаче ще бъдат издавани от 7 януари.
Данъчната кампания за облагане на доходите на физическите лица и за корпоративните данъци започна. Тази година срокът за подаване на декларации изтича на 3 май заради великденските празници. От Националната агенция по приходите предупреждават, че е възможно забавене при обработката на данъчните декларации, подадени по интернет. Щутилици на фирми изготвят декларациите на физическите лица, а самите физически лица си ги подават лично. Могат да бъдат на хартиен носител, могат да бъдат по електронен път чрез електронен подпис на лицето, нали, което подава декларацията, и чрез персонален идентификационен код, който се дава от НАП, и лицето може без електронен подпис да си подаде декларацията. Значи отстъпката от 5%, която се реализира върху данъка на физическото лице, За нейното изпълнение е необходимо да се спазят някои условия. Тези условия са пълно внасяне на данъка, който е годишният данък на лицето, подаване на годишната декларация по електронен път, чрез електронен подпис или персонален идентификационен код, също така да няма публични задължения. Тази година гражданите ще могат да подават своите данъчни декларации онлайн и без да имат електронен подпис. Необходим е само персонален код, който се издава безплатно. Физическите лица имат отстъпка от 5% върху дължимата сума за данък по годишната данъчна декларация. Данъчната кампания на НАП стартира от днес до 3 май. До 28 февруари 2016 година действащите земеделски стопани трябва да се пререгистрират. Това изисква наредба номер 3 от 29 януари 1999 година. Земеделските стопани трябва да представят в областната дирекция Земеделие и Русе или в общинските служби по земеделие в областта актуална информация за дейността си и да попълнят анкетна карта с формуляри. Въз основа на тази информация дирекцията заверява регистрационната карта. Тази година, за разлика от предходни, процесът по пререгистрация тече доста бавно. Според вас на какво се дължи това? Според мен това се дължи, че за да бъдат пререгистрирани земеделските стопани, те следва да са си изплатили всички задължения за ползваните от тях земи без правно основание, тези, които са така наречените бели петна, и съответно проекто пътищата, които попадат в техните масиви. Пререгистрацията е много важна, тъй като само по този начин производители могат да се възползват от мерки за подпомагане по програми и от директните плащания. За миналата година регистрираните стопани са били 2711. До края на декември пререгистрираните са около 500. Около коледно-новогодишните празници започват хиляди благотворителни кампании. Не много често обаче се говори за кръводаряването като акт на милосърдие, който освен всичко може да спаси човешки живот. Готови ли са русенци да даряват кръв безвъзмезно? Вижте в репортажа на Ирина Лазарова и Никола Николов. Само 18 на всеки 1000 българи даряват кръв доброволно всеки ден. За да се покрият изцяло нуждите от кръв и кръвни продукти, обаче е необходимо кръводарителите да са дневно поне 40 на 1000. Всеки ден у нас от кръвоприливане имат нужда над 600 човека. Една трета от тях са деца. За да се осигурят лечебните заведения с кръв и плазмени биопрепарати, са необходими годишно около 225 000 литра кръв, които се даряват от около 500 000 кръводарители. Какво мислите за кръводаряване? Кръводаряването е нещо чудесно. Аз съм кръводарявам от 18 годишна възраст. Защо? Защото това е моят начин да спасявам човешки животи. Намираме се пред центъра за кръводаряване в Русе. Тук започват тревогите на много хора, а вашата кръв може да е решението за техните проблеми. Желаещите да дарят доброволно и безвъзмезно кръв в Русе през 2015 година са били едва 30 души, съобщиха от Българския червен кръст. От организацията отчитат, че нагледните материали и агитацията на място привличат вниманието на младите хора. Специалисти от екипа за кръводаряване напомнят на колебаещите се да станат доброволци, че даряването на кръв не вреди на здравето на кръводарителя. Този акт не само спасява човешки животи. В повечето случаи кръводаряването е въпрос на отношение към живота въобще. Милен Георгиев от град Бяла е с диагноза болест на Ходжкин. Той вече 4 години се бори с коварната болест на лимфните възли. Водещи специалисти от чужбина му дават надежда за лечение и живот, но сумата от 120 000 долара е непосилна за младото семейство. Дарителската сметка на Милен е в банка ДСК.
Свободните работни места в Русенска област, обявени в Бюрото по труда, са в сферата на производството, ресторантьорството и IT сектора. Основно в областта на шивашката индустрия, текстилното и мебелното производство са незаетите работни места. Търсят се хора и за машиностроенето и производството на части за автомобили. Има свободни места за машинни оператори, електротехници и техници по поддръжка на машини. Хората се регистрират в бюро по труда най-вече за търсене на работа. Не винаги техните интереси и желания се срещат с това, което предлага пазара на труда, но бюрата по труда дават възможности за получаване на допълнителна квалификация или преквалификация, за да могат хората да получат нова и допълнителна възможност за реализация. И очакваме да стартира две нови програми за обучение и заетост и обучение и заетост на млади хора. Всеки ден, ето тук, на това табло, се изнасят свободните работни места за Русе и региона. Бизнесът в Русе търси кадри предимно в преработвателната промишленост, търговията и услугите. Към настоящия момент съществуват няколко инициативи и програми, от които безработните млади хора могат да се възползват. Една от тези програми е The Job of My Life, която стартира за четвърта поредна година. Целта на програмата е да подпомогне младежите, които искат да започнат дуално професионално обучение в Германия. Три трупа са открити в апартамент в Пловдив в квартал Кючук, Париж. Сигналът към полицията е подаден от телефон 112 около 11 часа днес. Мъртвите тела са на мъж, жена и дете. Най-вероятно жертвите са семейството, тъй като сигналът е подаден от майката на мъжа, която не могла да се свържи с близките си. Полицията работи по две версии – убийство и самоубийство. След голямото празнично пазаруване идва време и за голямото връщане. Подаръци за стотици милиони са върнали неудовлетворени получатели от целия свят през последните дни. Какво да правим подаръците, които не сме поръчвали, вижте в следващия репортаж. След коледно-новогодишните празници е съвсем възможно, вместо с желаните подаръци, да се здобием с един куп ненужни и нежелани вещи. Много често в опита си да зарадваме близки и приятели избираме неподходящи подаръци. Дали проблемът ще е в неточен размер, в некачествена стока или просто зле подбрана изненада е без значение. Вече по-голяма част от търговците дават възможност до седмица или дори до месец да получим парите си обратно, ако не сме оцелили покупката. Важно е да е спазено изискването върнатата стока да е с етикет и да не е използвана. Винаги подменяме стока, дори с някакъв друг артикул, ако се наложи, в рамките на един месец. Ако след коледно-новогодишните празници домът ви е затрупан с нежелани и неподходящи вещи, не се колебайте да ги върнете в търговската мрежа и да подберете правилните за вас. Ако сте избрали онлайн пазаруването, имате право да се откажете от покупката си в 14-дневен срок. Тази коледа за първи път посмях да закупя нещо през такъв онлайн магазин. Наистина с малко свито сърце, дали ако предмета, който купя евентуално не работи или е нещо дефектен, дали ще мога да го подменя. Останах изключително удовлетворен, тъй като в условията изрично пише, че ако не съм доволен от закупения предмет, мога да го върна в рамките на едномесечен срок. Така нареченият период на размисъл при онлайн пазаруването изтича 14 дни след като сте получили стоката. В рамките на този срок поръчката може да бъде отказана или върната поради каквато и да е причина, дори ако просто сте променили решението си. И в Русе заваля сняг в първата неделя на януари, но тъй като не беше особено обилен, не можахме да придобием впечатление от готовността на почистващата техника за зимата. Температурите вчера и днес са около минус 12 градуса. Най-ниската измерена температура за 3 януари е била през 1993 година, минус 10 градуса и 9 десети. Според прогнозите предстои слабо повишение на максималните стойности и намаляване на снеговалежа. По-тревожното е, че на моменти снегът може да преминава в дъжд, което ще доведе до заледяване на пътната настилка. За януари синоптиците прогнозират най-ниска температура минус 15, а най-висока плюс 15 градуса.
Късно снощи националният отбор по волейбол проведе първа тренировка веднага след пристигането си в Берлин за олимпийските квалификации. Днес селекционерът Пламен Константинов отмени заниманието с топка, тъй като то трябваше да се проведе в помощната зала, а не в официалната за турнира. По някакви причини Временната комисия на Българския футболен съюз по случая Литекс обсъжда, но не оповестява решенията си по казуса. Днес се състоя и второто заседание на Временната комисия, която трябваше да вземе решение по казуса Литекс. На него отново липсваше представител на Министерство на спорта. Вицепрезидентът на Български футболен съюз Михаил Касабов, който е и председател на Временната комисия, съобщи, че представителите са гласували становище, а не решение. То ще бъде съобщено първо на изпълкома, тъй като тази комисия е създадена с решение на изпълкома. Същевременно стана ясно, че правещия фурор с фанелката на Литекс през есенния полусезон Данило Асприля ще продължи кариерата си в Обединените арабски емирства. Такива бяха новините на ТВН. Тази вечер гледайте повторението на предаването Детектор с Асен Иванов след емисията. Утре вечер гледайте предаването Спортът отблизо с водещи Краси Минев и Ина Виденова. Останете с програмата.